Може ли към нас? Към по-висока избирателна активност, защото това е демократичният начин да покажеш как иска да бъде управлявана една страна. Народа да го покаже. Но това, което поне до сега виждам, ще трябва много мъдрост от политиците. Защото това е пети път събираме тук да говорим едно и също. Това е единственият изход от кризата. Господин Борисов, при тази ужасна война в Украйна, това преразпределяне на света, на цялата верига от доставки. Ние много ясно трябва да стоим при демократичния свят.